своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей! Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Петък, пазарен ден, но ще стане ли хлябът ни по-евтин, след като депутатите удължиха нулевата ставка на ДДС за хляба? За това ще говорим малко по-късно в студиото. За последно тази седмица сме с нашите коментатори. Журналистът Валя Войкова. Влогърът Стефан Попов Чефо. И актьорът и продуцент Башар Рахал. Първата ни тема. Парламентът реши окончателно да изпратим безвъзмездна военна помощ на Украина във вид на въоръжение, техника и боеприпаси. Това стана с ратификацията на споразумението между Министерствата на отбраната на България и Украина. За дарението на оръжие гласуваха 166 депутати от ГЕРБ, Продължаваме промяната, ДПС, Демократична България и Български възход. Против се обявиха народните представители от БСП за България и Възраждане. Народното събрание ратифицира или денонсира договори, но не може да ги променя. И може да бъде изменено само по реда на международното право. Днес правите отново опит в залата на Народното събрание въобще да не бъде обсъждано от тук нататък какво ще се случва с евентуално даване на ново оръжие. Това наистина е нова форма, която вие правите на налагане на цензура. Защо трябва да се дава възможност на Министерски съвет в бъдеще да разрешава без Народното събрание оръжие? Ами защото може да няма Народно събрание. От БСП поискаха и разкриване на списъка, което доведе до още по-сериозен спор. Наложи се да се включи и министърът на отбраната. Това е част от един доклад, който съдържа цялостната информация за въоръжение в българската армия. Право да декласифицира съответните приложения има този, който е съставил документ. Не съм аз, който е ставил документ. Имам една теза, която искам да споделя с вас. Според мен е таен, защото ни е срам колко малко даваме. Малко даваме, защото малко имаме. И даже това, което имаме, е твърде много предвид окраиното състояние на българската армия. Веднага след вота Корнелия Нинова обяви, че БСП изпраща официално искане до президента Румен Радев да наложи вето върху закона за ратификация на военната помощ. За оръжията. Първо ще чуем Валя Бойкова. На обща стойност 20 милиона лева, само това се разбра. Само това се разбра, точно така. Направо се чуда откъде да започна. Няма да кажа, че тази тема ми е любима, но какво е важно да се знае? Според мен всичко това, което се случи днес в Народното събрание, е много закъсняло. Защо е закъсняло? Защото, пак да се върнем на това, че ние от две години сме в тежка политическа криза, с много неясни позиции на тема външната ни политика. Войната в Украина вече почти ще стане година. Тя мисля, че февруари през миналата година точно така започна. И ние през цялото време нямаме ясна и категорична позиция. Днешното гласуване не е изненадващо. Логично, в крайна сметка, БСП и Възраждане да бъдат яростно против изпращането на военна помощ за Украина. Но на мен ми се вижда и лицемерно в същото време. Защото ти сам спомена, че става ясно, че помощта, която ще изпратим за Украина, е в размер на 20 милиона. Господин Добрев от ГЕРБ каза... Така и аз чух днес в парламента. Леко стрелково оръжие и боеприпаси. Доколко също става. Въпросът е обаче, че цяла една година ние освен, че седим и си траем и не сме наясно какво правим като общество и като политици, през цялото време не стана ясно какво стана с това оръжие, което отиваше за Полша. А то беше на значително по-голяма стойност. Мисля, че се говори нещо от типа на 5 милиарда. За милиарди става просто. Така. Ние като общество не получихме ясен и категоричен отговор за къде е всъщност това оръжие. Защото не е за Полша оттам, отива на някъде другаде. И госпожа Нинова никога не даде отговор на този въпрос. А да не кажа, и господин Кирил Петков не даде отговор на този въпрос, защото все пак те бяха заедно управляващи. Още повече, че тъжното в цялата история, като говорим за липсата на
позиции, външнополитически позиции, няма как да не кажем, че единственото редовно правителство не беше наясно също, нямаше позиции по нито една от международните теми. Нито за войната, нито за Украина, нито за Русия, нито за Македония. Просто защото това беше една доста невъзможна сама по себе си идеологически коалиция. И именно заради присъствието на БСП в нея. И ако си спомняте, като някаква мярка, ако си спомняте едно от нещата, което беше, може би, като най-смешно действие, мога да определя, е когато, тъй като правителството на Кирил Петков нямаше как да заяви някаква категорична позиция на тема войната, той излезе и каза във Фейсбук, като гражданин, призовавам ви всеки от нас да дари по една заплата. Това ми е любимо. Просто казвам го, за да не го забравяме. Така че общото нещо и тезата, която искам да кажа, че това е закъсняло гласуване, че това, че сме нон-стоп в политическа криза, изкривява решенията на политиците. Защото те се държат все едно сме постоянно в предизборна кампания. А това истински изкривява техните политически решения. И много забавя. И забавя, в конкретния случай, както казваш ти, Стефан Попов. Да, аз също съм съгласен, че наистина това нещо трябваше отдавна да се гласува. Става дума наистина за един цивилизован избор, който трябваше ние като общество и, нали, като парламент да направим много по-рано. Отделно ми направи впечатление, че цялата днеска полемика в парламента е по-скоро за това защо оръжията са засекретени. А според мен много по-важен е въпросът кой гласува въобще против изнасянето на оръжие, защото гласуването днес съвпада с гласуването от преди 10 дни. Виждаме пак ясно разграничителната линия между партиите, които подкрепят, бих казал, цивилизования свят и останалите, които предпочитат двете, нали, БСП и Възраждане, които очевидно имат гледна точка за това нашата страна по-скоро да е в отбора на, припомням, ако искате, държавите, които на гласуването на ООН подкрепиха военната анексия на Украина, в Украина. Това са Беларус, Никарагуа, Северна Корея и Сирия, беше, и Сирия, точно така. Да. За мен това е по-притеснително, че все още има политически фигури в европейска България, които разсъждават така, че това, че смисъл взема другата гледна... А по отношение на това, което каза и Валя за своеобразното лицемерие, по-конкретно от страна БСП. Да, да. Госпожа Нинова беше министър, което... За мен обществото трябва наистина да знае за къде бяха тези оръжия. Да, съгласен съм и за това, че имаше доста премълчаване и се изнасяше оръжие без много гласно това да се обяви. И го свързвам отново с някакво малодушие на някои политически лица по тази тема, която, да, разделителна е в обществото за една малка част, нали, от една малка група, но независимо от това, мисля, че трябва да се проявява и воля, и категоричност, защото това са наистина ни базисни човешки ценности, според мен да подкрепяме по-малкия, онеправдания и така нататък. Трябва, казвате и двамата, да се вземат ясни позиции и да се вземат тежки решения и те да се изпълняват, но българските политици като че ли се гледат да минат около, по край, зад. Аз относно тази тема съм малко на различно нещо от вас. Да, моля ви, не ме така линчувайте. Аз съм пасифист и смятам, че реално погледнато само тези държави, които ти изброи, значи означава, че всички други държави могат да са на страната на Украина и могат да изпращат оръжия до безкрай. Аз смятам, че България в този момент трябваше да запази някакъв неутралитет и ние просто изпращаме хуманитарна помощ на Украина. Защото да снабдяваш оръжие непрекъснато, ти единствено подклаждаш и поддържаш една война. Защото тази война мина една година и никой не разбра колко бързо мина. И ако така продължава, то ще е до безкрайност. Според мене ще продължим много дълго време, защото ще дават оръжие на едни, оръжие на други, оръжие на едни. Това си, нали, това е някаква една политика, която имам чувство, че даже ние още не сме в играта.
Според мен там е и Америка примесена, и въобще са много геополитически. В крайна кращата Украина не е част от НАТО, нали, не се води наш партньор, съюзник в НАТО и ние нямаме тази облигация да влизаме толкова сериозно. Това е моето мнение, не ме следете. Смятам, добре, че да е просто трябваше да си го кажа. Смятам, че украинският народ достатъчно много страда от цялата война и хуманитарна помощ ще бъде достатъчно достойно да пращаме храна, лекарства и всичко, което можем. Генерал, ама те самите ти казват, дайте ни оръжия, дайте ни боеприпаси. Ами, те не казват, дайте ни памперси. Тук и политиците ти казват, гласува за нас, пък ти си знаеш да гласуваш за някой друг. Така, че... Подкрепа на твоята теза, че си пацифист. Знаеш ли, аз през цялото време, първо, имаше знаци, че въпросната война ще започне, но на мен не ми се вярваше. Говоря ти като човек, като гражданин, като член на някакво нормално общество, цивилизовано, искам да кажа. И много се притеснявах и сикам, не, те така си говорят, няма да стане. Когато избухна войната, не можех да повярвам, че нещо толкова близо до нас, в крайна сметка в Европа, се случва. При положение, че има много-много други механизми, и дипломатически, и санкции, различни видове, които да покажат и да не се стигне до конкретен военен конфликт. Какво искам да кажа? През цялото време се чувствам все едно, разбираш ли, някакъв сценарий. Ние участваме в този филм по някакъв начин. Ма къде участваме? То нищо статисти. Не зависи от нас. Масовка сме. Масовка, статисти, която, да. Абсолютно статисти такива и нещо правиш. И участваме с 20 милиона боеприпаси. И много ми е тъжно това. От ролята на статисти би ни извадила ярка позиция. Дори да е пацифистка, да. Но да е ярка. Но не няма нито такава. Не знаете, в военно положение има думата неутралитет. Смисъл, хора, ние сме неутрални. Помагаме на хора, които са в беда. Да, но като членове на Европейски съюз и на НАТО би трябвало да споделяме сходни позиции. Разбираш, и то не е лесно. Не е лесно. Чеф. Аби, Швейцария, не дали знам, трябва ли оръжие? Да припомням отново държавите, ема, които подкрепят военната анексия. Това са 4 тоталитарни режима, човеконенавистни и така нататък, които също така говорят за неутралитет и подобни приказки. Аз съм, мисля, че ясен в позицията си. Не мога да приема такива разсъждения за много меродавни. Прощавай, Башо. Нищо. Аз това казах, че да. Няма да сме на едно мнение. А знаеш примера, който винаги се дава? Когато има паднал човек и един го налага отгоре, ти на кого даваш помощ? И аз давам помощ, повдигам този, но не му дам бухалка на него, удари се са ти отдолу. Просто защото не мисля, че това е момента. Ти само бършиш лигите и рамата, нали? Пак оня да си го продължава, мисля, че си го проблема бие. С позицията на България е много по-сериозен. То е политически, в крайна сметка. И то наистина е свързано с това да се вземе политическо решение, политическа отговорност. И аз не бих казала, че изпращайки оръжие в Украина, ние сме на позиция, дайте да стимулираме войната. Вижте сега, ние имаме такива решения назад в историята колко пъти. Сега се биеме в гърдите, как сме спасили колко много евреи по време на Втората световна война. Да, тогава всички са били, праща евреите, другите са били, не нападе Америка. Ние сме били хем от едната страна, хем сме били с Хитлер, хем от друга страна сме спасили тези евреи. Тоест, ако мислим от човешка гледна точка, при всички случаи трябва да се опитваме да помагаме на хората, които са в беда в момента, не да ги въоръжаваме. Сори, това е. Извиняйте. Добре, бе, човешката гледна точка. Еми, да! И сега, чак толкова години по-късно, изведнъж се разбира, че ние сме били най-свестни, защото наистина не сме допуснали нито един влак да тръгне, да, за което може би Борис и отива след това. Има един още интересен акцент, свързан с тази тема. Това е прокурорската проверка срещу едно сдружение, БНЛ Шипка, което, да, прокуратурата мерно има подаден сигнал. Което подклажда... Да, те смятат от прокуратурата, първо трябва да проверят, че има престъпление срещу републиката. Това е по един от най-сериозните членове, образувана проверка. Пара военно формирование, което занимава с тренировка. Той е проруски настроен. Mm-hmm. Да. Такива са им лозунгите, чето го днес. Което вдига въпроса пък за руското влияние в България. Още толкова сме нестабилни. Вие виждате заради един матч Франция-Париж какви катаклизми стават, колко хора, дете почина по време на всички тия сблъсъци. Мисля, заради някакъв футболен матч. Ние сме толкова крехки, толкова разделени като общество в момента. Единствено, според мен, трябва да сме малко по-смирени, особено пред Коледа. Но на този фон над 60 ракети бяха изстрелени от Русия към Украина. Да. Точно преди Коледа. Да погледнем у нас обаче. Следващата ни тема. Ще ядем ли по-евтин хляб, след като ДДС-то му е нулево? След рекламите.
Гледате и слушате Пресечна точка, втората ни тема. Народното събрание реши по-евтин хляб до края на 2023 година. ДДС остава 0%. По предложение на левицата, Народното събрание удължи до 31 декември следващата година нулевата ставка ДДС на хляба и брашното, която трябваше да изтече на 1 юли. Депутатите удължиха и намаленото 9% ДДС за ресторантьори и хотелиери през следващата година, предложено от ГЕРБ СДС. От вчера временната мярка от 9% ДДС за книгите, периодичните издания и бебешките храни и пелени става постоянна, реши още парламентът. Ефективни ли са тези мерки с оглед на ситуацията до сега? Пръв с коментар ще бъде Стефан Попов Чефо. От всичките така ДДС намаления, кое от тях те засяга лично? И, и в кое от тях виждаш реално? Да, хляб не ям, със сигурност. Ако отида някой път на ресторант, направо ми е впечатление, че наистина промяна в менюто не виждам. Независимо, че ДДС-то за ресторантьорите, както казахме, е вече 9%. Аз без да съм някакъв говорител на КНСБ, така попрочетох техните доводи от последните месеци относно намалянето на данъка, добавената стойност за хляб и ресторанти и съответно се установява, че цената на хляба не намалява. Тоест тя намалява, но не достатъчно. Те изчисляват, че някъде около 90 стотинки трябва да падне цената на хляба, пада едва около 30. Това ме навежда на мисълта, че е твърде възможно тази мярка да не е толкова важна, толкова нужна, колкото да кажем, например, евентуалното намаляне цялостно на ДДС. Може би така, според някои икономисти, доколкото съм чел, без да съм компетентен много по темата, според някои икономисти, това наистина може да доведе до така до дълготрайно намаление на цените у нас. Може би така трябва да се бори инфлацията. Но чисто с намаляне на отделни сектори на ДДС-то от икономиката, не съм много убеден, че това върши работа. Дано някой друг да има друга гледна точка, за да ме обори. Не, те така казват наистина икономистите, че се подпомага всъщност самия бранш, а не крайния потребител. И ние май го виждаме всички. Точно така. Абсолютно. Аз, както казах и в предишния панел, българските политици си се държат нон-стоп в предизборна кампания и решенията са им такива. Защо? Значи, нулева ставка за ДДС на хляба е чудесна мярка, защото все пак хляба е продукт от първа необходимост. Аз не забелязвам да има някакво намаляване на цената, но добре ще бъде, ако поне не отбележи някакво страшно увеличение през следващата година, без значение, че удължават мярката с една година. 9% за ресторантьорите и за сектор туризъм беше мярка, която беше предложена от ГЕРБ СДС по време на пандемията. Да. Точно така. И беше с оглед да се подпомогне бранша, защото той беше наистина един от най-пострадалите. Едната идея беше това да се подпомогне с оглед на пандемията. Другата идея беше все пак ресторантьорите и хотелиерите да започнат някакси да изваждат техния сектор на светло, защото по статистика, доколкото знам, голяма част от този бранш, да кажем, крие данъци, защото заради сезонността, заради това, че има страшна въртележка на персонала и екипите, не знам какви са причините. Резултатите обаче какви са от тази мярка, нека да увеличат, нямам нищо против, но в крайна сметка, защо точно сектор туризъм? Имам много приятели, извинявайте, които са ресторантьори и хотелиери. Извинявайте за това, което казвам. Защо тази мярка не е, да кажем, за сектор транспорт, който също има проблеми. Да. Също има проблеми. Но това, което виждам, цените в ресторантите, според мен са в космоса. Някои от цените са направо неприлични. Както и хотелските резервации. Както и хотелските резервации. Но в крайна сметка, какво лошо има в това? След като ресторантите са пълни, българина няма никакъв проблем да даде 30 лева за салата или да плати 11 000 лева за нощувка в Велинград. Въобще, живота си върви. Ей така. Това, което казват, да кажем, един от браншовете, това са 9% за българските книги, те казват, че успяха и благодарят, нали, за това, че продължават тази мярка, че успяват да запазят цената, което е важно.
Да. За крайния потребител. Напълно съм съгласна, но не важи същото за... Но като че ли за други браншове не важи? За други браншове не важи. Шар. Аз си мисля, че има една стока и тя се нарича лекарство, която трябваше много да се обсъжда там намаляването на ДДС, защото имам чувство, че всеки трети е болен от нещо. Аптеките са най-посещавани и най-лошото. Там има наистина голяма реакция при цената, защото лекарства като цяло са много скъпи. Честно казано, сега не искам да омаложавам факта с хляба, но дали хляба е 1,90 или 1,75 или 1,65, не мисля, че има някаква голяма разлика за един за нашата покупателна стойност. Но когато купуваш едно лекарство и то има изключително много хора с много скъпи лекарства, месечните лекарства за диабет са по 200 лева и така нататък, тогава има реална реакция в цената. Реално на потребителя. Тоест, това са нещата, които според мен от първа необходимост, които трябваше да, нали, трябва да се помисли за това ДДС. Но чисто икономически, аз имам приятел от моя клас, който беше PhD в Стенфорд, икономист, отговаря за Международния валутен фонд на Африка и гледа неговите статуси от време на време и той каза, че въобще е пълна глупост това с намаляването на ДДС на отделни отрасли или трябва да се намали генерално от 20% на 14% за всичко, защото механизма не работи по никакъв начин. Крайният потребител накрая ще плати много по-скъпо за нещо друго. Единствено облегчаваме малко бранша и то специално в момента ресторантьорите, нали, да бъдем откровени, и хотелиерите. Те общо взето малко така дишат повече, но това не пречи да си динеш цените. Само реплика, ако ми позволиш, на тема лекарствата. Въпросът е, че ако се намали ДДС-то на лекарствата, трябва да има механизъм, който да проследява, че реалната цена се намалява. Да. Което май не се случва. Ами честно. Не знам, нали, непрекъснато се говори за много картели. Не знам дали фармацевтите имат също картел, както се говори, че между бензина има разбиране, нали, има картел. Там никой не може да разбере какво се хвърлят, особено за определени видове животоспасяващи лекарства. Да, това е също критикувана мярка от икономистите, но не пречи някои държави, като например Гърция, да я прилагат. Да има праг на основни цени. Да, те си имат май точно така лимит, да. Има механизми, по които това може да се случи. Но интересното, вижте, почва в последните месеци осезаемо намалява горивото. Да, то е висока цената, но пада. Има държавна помощ за предприятията и за производителите, таван на електроенергията и за битовите. А намалено ДДС. Обаче това като че ли не се усеща в крайните цени? Бе, усеща се, честно казано, когато заредиш бензин или газ. Бензин, или, да. Нали, това се усеща се, когато сидеш там и ти намалят някакви... Те ти намаляват все пак, получаваш някакво намаление. Като цяло, може би се усеща, но аз се чудя откъде идват всички тези пари. Всъщност, откъде ще се запълни тази хазна за, нали, за тази дотация от държавата. Да. Mm-hmm. Пак ще ги платим ние накрая, общо взето. Да, другият въпрос е, че наистина като се намалява ДДС, пък това значи по-малко постъпление в бюджет. Точно така. Точно така. И къде е сметката? Направих си труда да погледна всъщност на базата на намаленото ДДС, на книгите, бебешките, памперси, храни и така. Всъщност от книгите и от бебешките храни стойността е много-много по-малка. Тоест това, че не се внася в държавата. Най-голяма тежестта на пропуснатите ползи. Да. Според вас би ли имало такъв ефект, ако наистина, както казва Стефан, както казва Башар, да има по-така, по-головно намаляване на данък добавена стоеност? Няма се правят и спекулации, честно казвам, според мен, защото сега... Защото тогава ще има и обществен натиск наистина всичко да поевтинее, освен... То може да поевтинее не през намаляване на ДДС. Това икономистите трябва да го кажат, да, през механизми за контрол и някакси спекулата да бъде, ако може, айде, няма да кажа овладяна, но да е в някакви рамки. Пак се връщаме на тази дума, която коментирахме до сега през седмицата, спекула и пак контрол. Да, контрол, ама сега, аз видях и всичко всичко преминава през това, че имаме политическа нестабилност. Значи има достатъчно органи и институции, които биха могли да осъществяват някаква форма на контрол. Въпросът е, че като е няма държавата, имам предвид, че няма стабилност в тая държава, никой не си върши работата. Никой. Това се чу...
по време, извинявай, ще прекъсвам, по време на дебатите по предложението на кабинета на професор Габровски се чу, че след като няма редовно избрано правителство, въпреки работата на служебното, редица институции са в фактически блокаж. Те са в колапс от 2 години, защото държавната администрация не знае след един месец кой ще дойде, какво ще иска от мен, и те затова си седят и нищо не правят. Защото няма сигурност, няма стабилност. Просто не работят институциите. И това има връзка с политическата нестабилност, според мен. Има ли връзка, Стефане? Допускам, че може и да има връзка, обаче по-добре известна нестабилност, отколкото сделки с дявола и така нататък. Не ти противореча. Сделката с дявола не трябва да съществува. А не е ли целта да си изградим така и така да функционират всички институции, че да не е чак толкова важно? Аз наистина смятам, както вчера говорихме за полицаите, институциите също не трябва да бъдат някакъв наказателен орган, защото те в момента пак са... Нали, ти си зависим от държавната институция и когато отидеш там, някой ти се кара, някой ти се сърди, че ти не си направил нещата като хората. Край на краища, те са създадени и ти си на държавна работа, за да си в услуга на гражданите. Тоест, те също могат да упражняват този контрол, без да се налага непрекъснато да изглеждаш виновен, когато влизаш там. Да, но понякога тяхната заплата, служба и кариера зависи от това, кой е управляващ в момента. Ами, честно казвам, мисля, че те получават най-високите възнаграждения и получават държавните администратори, държавната администрация получават доста високи. Зависи на сега ще ти се разсърдат хората. Ще ми се разсърдат, да. Ще получава ли изключително, нали, увеличаване на заплатите последните поне 5 години. Ами, за стабилни, да, но най-високите едва ли. Да. Добре. Ще дишаме ли по-чист въздух? Това е следващата ни тема. Ако старите коли, например, не влизат в центъра на столицата, след рекламите. Гледате и слушате Пресечна точка, третата ни тема. От 1 декември до година влиза в сила забрана за влизане в центъра на София на най-замърсяващите автомобили, което ще важи от декември до края на февруари. Това реши вчера Столичния общински съвет с приемането на доклада за промени в наредбата за създаване на зони с ниски емисии на вредни вещества в атмосферния въздух на територията на Столичната община. От 1 декември 2023 година забрана да се движат в малкия ринг ще имат всички автомобили от първа екологична категория. Тоест става дума за колите на дизел над 20 години и тези на бензин над 30 години. От 1 декември 2024 година в тази забрана ще влизат и колите от втори екоклас. Що се отнася до големият ринг, той е с много по-широк периметр. Забраната за движение в него на най-замърсяващите автомобили, а именно на тези от първи екоклас, влиза в сила от 2025 година. А контролът ще се осъществява от специално монтирани камери. Това е европейската практика, не я въвеждаме тук. Всички автомобили в страната вече са преминали през технически прегледи и имаме информация за екологичните категории. Ограниченията не засягат живеещите в зоните. На този фон днес в София е отчетено 6,7 пъти повишение на нормите за прахови частици. За въздуха, който дишаме, ще проработи ли такова решение за старите коли? Пръв с коментар ще бъде Башар Хал. Това е една добра мярка, но за мен крайно недостатъчна. Сега сигурно пак ще събуде така негативизма в драгия зрител. Но като цяло, какво означава това от декември до феврари? Тоест през останалото време нека да е замърсен въздуха, но от декември феврари тогава колите най-много цапат. В смисъл, въздуха е лош непрекъснато. Въздуха в София е непоносим. Извинявайте, обаче почти всеки трети вече има рак. Това е ужасно и това е от мръсния въздух, който ние дишаме. И според мен мерките трябва да бъдат доста по-драстични, особено за, не само просто за центъра на София, защото се оказва, че малкият ринг е много малък. Ринга трябва да е доста по-голям и въобще не трябва да бъде някаква мярка за 2 месеца или за 3 месеца от един период или до друг период. Трябва да си бъде целогодишно. Хората трябва да си подменят колите. Също трябва да се проверят такситата. Такситата мисля, че са на метан повечето. Не знам колко замърсяват. Не съм, нали, добре запознат, но навсякъде в цяла Европа всички таксита са хибридни автомобили. Тоест те минават на ток. Ние няма как да искаме децата ни да са здрави, да живеем и да дишаме чист въздух, докато продължаваме с тази нелепщина всички да сме в някакви тежки задръствания, да дишаме въздух, който въобще не става за дишане никъде.
Тоест, според теб това е даже слаба мярка. Според мен наистина е слаба мярка. За съжаление, позицията на по-възрастните хора, които нали, получават и въобще хората, които получават по-ниски заплати, са на увеличете ми заплата, си купа по-хубава кола. А хора, имаме транспорт, имаме метро, имаме градски транспорт. Метрото е чудо. Аз пътувам с метрото много редовно. И наистина спестявам се от паркиране на паркинги. Защо да не се ползват тези неща? Ти искаш да живееш в центъра на София, но ти живееш в апартамент за 2 милиона, защото вече такива са цените, но пък не карам кола на 33 години. Ми продай си апартамента, купи си по-малък апартамент и си купи хибридна кола, ако искаш. Просто тая логика, в която нали, аз имота ще си го паса и ще си карам 37 годишната кола. И после искаш твоето внуче да е здраво. Ми няма да е здраво. Ще имат много повече алергии, ще имат много по-лош въздух, неразвити черни дробове и бели дробове. Мисъл, всичко това е следствие на наши решения като съзнателни пораснали хора. Сега, и тук идва отново, връщаме се към първата тема за това кой както управлява, с каква силна воля има да налага определени решения или да приема определени решения, защото не знам дали ви прави впечатление, тази мярка ще влезе след местните избори до година. Да. Тоест, нека да се оправят следващите, нали, горе-долу така изли, с недоволството, защото ще има недоволство. 100% ще има недоволство, защото пак е недоизмислено. Въпреки че на мен цифрата 120 000 автомобила, които да са на такава възраст, ми се вижда малко странно. Малка или голяма? Ами, твърде голяма ми се вижда. Не смятам, че има толкова много коли в София, които са над 30 години. Може и да бъркам. Нали? Мир, ако бъркам. И в крайна сметка ти... Това е статистика, която са извели от Катлин, не разбрах, на базата на техническите прегледи. Още повече, че как минава... На база на технически. Да. Как минава 30 годишния автомобил изцяло техническия преглед? Това също ми е странно. Защото ако... Той бълва отзад от азбуха някакви ужасни неща, каквито между другото сега видях и на Цариградско, като идвах насам, би трябвало да бъде спиран или да бъде нещо там да се казва земете си, някакъв филтър сигурно има. Не знам, не съм технически грамотна на тема автомобили, но вероятно има някакви такива механизми. 120 000 коли са много. Получих глоба, бяхме в Рим и получих глоба след като взех рентакар, който е чисто нов автомобил и бях влязъл в някаква улица, където само електрически автомобили могат да влизат. Да. Имах глоба от 60 евро. Значи, в смисъл, и беше лято. Тоест не е зима, не е стар автомобил на 30 години. Просто хората се опитват да мислят целесообразно за обществото. Не, аз съм абсолютно за подобна мярка, даже не преди изборите, ако може още от утре, защото имам чувството, че всеки човек... То трябваше... Защото трябва да минат местните избори. Само да ви припомня, тя трябваше да е влязла вече, но политическите така спорове... Класика, естествено. Както ви казвам, всички се държат като в предизборна кампания нон-стоп и това е голяма грешка. Ма не бе, то просто е мъка бе, то направо не се живее, особено в центъра. То не е възможно. Не е възможно да правиш половин час обиколки само толкова претрупани навсякъде. И то ти обиколки замърсяват реално. Както си говорихме, че няма един наземен паркинг в центъра на София. Извинявайте, но толкова няма общински имоти, в които да се построи 20 етажа паркинг, който да обслужва точно тези хора да не въртат по 5 часа и да се чуят къде паркира. Фактически просто географското разположение на нашата столица предразполага едно такова задържане на въздуха и затова много често качеството му е колкото на Ню Делхи в Индия или на Дака в Бангладеш и на Ухан в Китай. И ние трябва наистина да направим екстра усилия, хората, които живеем в този град, да повлияем малко кофти географските ни обстоятелства. Абсолютно си прав, обаче какъв би могъл да бъде механизма за решаване на този проблем? Тоест въздуха някак си да бъде по-чист в града. Аз не мога да измисля нещо много умно, освен, примерно, подобряване на градския транспорт, да. Построяване на още... Екологичен, по-бърз, по-редовен и прочее. По-редовен, градски... още, как се казва, трасета за метрото. Трасета за велоалеи със сигурност. Трасета за велоалеи. Не съм много съгласна. Проблема с велоалеите и културата на каране на българския граждани, който според мен е пуснати са много колелездачи, ще има много бутнати колелездачи. Да, ще има бутнати. Самобутнати. Защото на мен ми се е случвало в колата ми да се блъсне не колоездач, беше с тротинетка. Аз съм спряла. Спряла съм. Разбираш ли? И той се блъсна.
Защото не се движиш. Той е всеки да се движиш. Къде ти спиш? Много е вероятно. Но така да е. Седнал тя на вело елет и спи. И какво да те правите? Не съм на вело, аз съм в колата спряла. А той те бутна в колата. Той се бутна в колата. Аз съм спряла. Седа. Стоя. И се бутна човек. На една от многото дискусии за съвременни градски решения, как да се организира един град, по отношение на София беше, един от, мисля, че холандски специалист каза, че всъщност при нас е обратно. Ние гледаме да улесниме движението на автомобилите, а трябва да е обратно. Трябва да затрудняваме движението на автомобилите, не. За да... Не. Не съм съгласен. Точно така е. Не. За да може да минеш към градски транспорт. За, да, да, всъщност да бъдеш принуден да използваш градски транспорт. Да не започваме за градски транспорт. Да промисленето зона 9 лева и да видиш дали ще има паркирани коли. Пак ще ви кажа, че тук има и политика. Е, да. Много. Да. Много. Добре, на финала... Защото... На... Да. Добре. Нищо. На финала на предаването сме, нека да чуем, Чефо, за теб какво беше тази седмица? О, беше ми много приятно, между другото. Беше удоволствие за мен да изкажа това, което мисля. По никакъв начин не съм се цензурирал. Благодаря и на предаването, че не ме цензурира и изтърпя всяка моя простотия, която изрекох тук. И беше удоволствие да комуникирам с моите събеседници Валя Бойкова и Башар Рахал. Ти се изказа много дипломатично и политкоректно, но аз гледам коментарите по твоите постове, хичнат. Не говорят така хората за теб. Общо взето да, но да кажем, че интернет аудиторията е малко по-емоционална и не може да така култивира своите силни чувства. Аз си поздравявам, лично поздравя Башар, защото рядко, както и в началото казахме, хора от сферата на изкуството, актьори, режисьори се осмеляват, така да си казват мнението, пък ти го направи цяла седмица. И то винаги е ребром на Чефо. Аз просто чакам той какво ще каже, за да кажа против това. Имаш благодаря за гостуването. Беше, да. Беше ми, беше много приятно. Валя е много симпатична, говори много, казаха го хората. Това е една вътрешнозаводска смешка, да. Ние си я знаем. Беше ми много приятно. Малко по-силничко да говориш, по-високичко, че публиката не те чува. Малко по-изнесено, ако искаш, нали знаеш, актьорски такова, ти микрофон си имаш, ама малко по-така. Добре. Валя, на теб не ти е за първи път, но пак с тези събеседници. Да, да. Много ми беше приятно с толкова прекрасни млади мъже. Но искам да благодаря, че сега ще се изкажа като блондинка. Благодаря на предаването. Благодаря на моите събеседници. Беше ми много приятно и надявам се да се виждаме и след предаването на публиката, на зрителите и на всички, които ни коментираха в социалните мрежи. Благодаря. Благодаря и аз. Това беше всичко за днес. Очаквайте ни следващата седмица от понеделник с новите ни коментатори.